сме готови всички. Колега Александър Томаш пред вас. И Томаш, чуем първо мнението ви за мача. Мнението ми за мача 16 минути, с които ние загубихме мача. След гола, който ни отбеляза ЦСКА, мисля, че ние бяхме отбора до края на мача, който се опитваше да играе футбол, стремеше се, създавахме ситуации, но през второто по време ЦСКА корно промени стила си и начин на игра и ни затрудни. Виждате, че явно ние срещу отбор, който затваря пространство, отбор, който не иска да се надиграва с нас, имаме определени проблеми. Като цяло искам да поздравя първо публиката, да поздравя футболистите си, защото дадоха всичко, опитаха и мисля, че като цяло не заслужавахме да загубим този матч. Мисля, че бяхме по-добрия отбор след 16-та минута, пак казвам. Кажете, отново детайлите решиха изхода от срещата? Детайлите, които липсаха в играта на Барова, така да кажем? Детайлите имаше в ЦСКА 4 детайла. Само ще тези детайли струват. Пак казвам, индивидуалната класа на футболистите в определен момент определя и прави и треньорите, и клубовите. Но като отбор, като стил и като начин на игра, мисля, че нашия отбор беше по-добрия и в над 60-70% от мачото и през годината го доказваме това нещо. Време за какво ще бъдат оставащите два мача? Първо ще помисля аз и екипа, и спортен директор, защото много ще е трудно. Настроението е много минорно в съблеканата, това го видях. И много искаха момчета да победят и това нещо малко или много ще повлияе. Ще видим какво ще търсим до края. Но моето лично желание е задължително да гоним запазване на четвърто място, защото, казвам ви, ако успеем и втора година сме там, за мен сме шампиони, като махна третите отбора. Грандовите и отбора, който през последните 7 години показа как се управлява другия модел. И за мен лично това ще бъде постижение, защото не е момента сега тук да обяснявам какво носи червената или синята фанелка на един футболист, който я облича. Там са ДНК, там е допълнително самочувствие, начин на управление на самия клуб. Знаете каква държава се намираме. Така че дълга е темата. Ще коментирате ли съдийството? Имаше няколко спорни момента, които съдията отсъди се в една и съща полза. И да го коментирам, не мога да го променя. Не казвам, не ми е работа. Мога да коментирам неща и фактори, които мога да променя. Това е футбол, който се опитам да играем. Говорим за факта, че гръбнака на отбора, основните футболисти 7 на брой през тази седмица преподписаха своите договори. Много съм доволен от това нещо. Това беше моето желание, защото до година започваме трета година и ако пак наново трябва да започнем да градим нов отбор, ще имаме минимум 6 месеца. Виждате, че основно при нас, като излязат няколко футболисти, усеща съм, но то не е при нас, и в Лудогорец, и в Левски, и в ЦСКА, така че целта е да запазим колко се може повече, които ще ни дават резултат и до година да надграждаме. Успеете ли лятото да намерите футболисти, които да донесат тези детайли, които липсват през този сезон? Ако имате нещо да ми дадете, дайте и ще намеря. Но ако нямате какво да ми дадете, ще се съобразим с това, което имаме и не се оплаквам. Последните два мача ви дават може би възможност да експериментирате нещо при отсъствието на Охена и видимо това, да кажем, ако казваме справяне на днешните футболисти, които спорвате на неговия пост, може да видим нещо по-различно от Бароя. И като постройка, и като начин на игра. Да, моменти, които може да се експериментира, хора, които не сме още убедени дали трябва да останат, можем да се даде шанс. На момчета от школата, така видяхте, сложихме едно момче да влезе да усети. Защото наистина това е пътя. Младите момчета трябва да се стремят, но не трябва да им го дадем даром. Те трябва да се го заслужават. Те трябва да го заслужават с под началото.